Здравейте хора, аз съм Машарт и както виждате около мен е една къща, която Робокъп е направи. Съвсем сам, да. Хора, ако гледате Машарт, аз не записвам така, че... Той не записва. Сега... В момента аз съм на работа, продавам ябълки. Това е моята почта, ето ми го... Как беше? Извинете, че съм на работа. Да, господине. Искам една ябълка, обикновена. Добре. Да взема стотинки сега, че... Заповядайте, господине. Момент само. Ето, господине. Аз снимам без поискам направо. Благодаря, 40 стотинки. направо плащам 1 лев. Всъщност ще ви платя 40 стотинки. What? Бъкче. Аз съм отворил честа. Благодаря ви, господине. Тук са ми парите. Ще излезна за малко от работа. Той без това ми е почивката вече. Значи, сега тук е почта на мен, там почта е... Къщата отвътре и видяхте ли похлебите, хора? После... Чакай, не съм го показал още. Похлеб. Тук имаме печки, имаме съндъци, които вътре няма нищо и сега. Картини, лампи, както виждате. Друго. Тук са спалните. Това е, жълта е моята, това е на Робокъп. Тук има разни работи. Имаме си и тераска. Можем да излезем отвънка. И излезна за малко да изблискам. Излезнахте? Ти Да. излезна? Бъгна ми. А, не. М, Има ли ти са? Да, багясано. Ти напусна играта. Защото ми багяса. Затова. Няма нищо, пак ще влезна. Ай, тук той е набутчил някои неща. Да, тук той е направена такава пещ. Всичко. Така, тук имаме баничка. Отваря с лоста. Ето, всичко е направено. Може да затвориш вратата, ако не искаш никой да те гледа, но не може всъщност, защото това се затваря. Трябва да политнеш и... Сега ще ви покажа и другото. Тук има туалетна. Ето. Затваря се пак, лоста се отваря и се затваря. Да ви покажа дизайна на къщата. Вау. Робокъп се играл 1 час 25 минути. и 25 минути, за да я направи. Това сега не има. Аз направих реално. И ето стани къщата. Тя е огромна. Бял, зелен, червено. Тук имаме... Това дърво му нямаше. Ти ли си останал? Кое? Едно дърво до бараката. Не. Споменати конференция. Няма нищо. Тук е бараката с инструменти. Има щабелно. Ето както виждате. Това е дърво, хора. Сега ще отидем в басейна. Ето има лопатки за пясъчника. Тук имаме детски басейн. Ето пише внимание, детска зона от 3 до 6 години. От тук може да се качим горе. Това е водопадче. Може да се пуснем от него. Да.
вече записам. Така. Имам жив, имам и два умрели. Така. Така, тук имаме малък трамплин, имаме по-голям и най-голям. Ще скочим само от малкия. Така. Вече мога да липна. И така, това е общо взето от къщата. И ето го храма. Аз го направих. Храмът на огъня и водата. Аз го показах на моята камера. Нали не записваше? Ето това е водата. Ето това е лавата. И така. Аз в момента ми свършва почивката, така че ще се прибирам. Почивката ми свърши след 3, 2, 1. Свърши. И съм на работа, хора. Ще спра видеото и ако... замашват, може да се абонирате, Да. ако още не сте. Значи ще спра видеото и когато дойде клиент ще се върна отново. Така, хора, каза се, че аз утре не съм на работа, така че сме с почивка. Днеска да в Майнкрафт. Да, днеска не съм на работа. Вчера направих доста малко пари, това е на RoboCup. Той ще продава оръжие, аз ябълки. Не, аз ще продавам брони. Брони, да е същото. Къщите ни са почти еднакви за продаване. Ще правя покупче върху тях. И така, хора, това е... забравих да ви покажа нещо. Както виждате, всички работи са жълто и синьо. Синьо е леглото на RoboCup, жълто е моето. Синьо... Тук е бронята на RoboCup, е синя мотор на RoboCup и жълтия мотор на нашия бит. Тъй нямаше такова стрела, такива жълти стрели на машът, аз добавих оранжеви. Ето сини. Може да видите в честа му. Между другото, при нас заваля яко. Сега ще видя. Всъщност не вали, обаче е доста ветровито и доста духа. Сега ще наблюдаваме как тази пръст ще порасне отгоре тревичка. Не е пораснала. Да, това го знам за данните ми. И пръста порасна, хора. Просто по-скоро намаля. И RoboCup. Какво не съм изчупил? Против! Счупил си я, е! Какво направи? Какво направи? Спомням, ще го правя. Какво направи, че? Аз съм на работа. Не си. Да. Аз защо се въртя тук? Аз ще разпускам, ще съм басейнчето. Аз още си правя моята работа. Между другото, който не знае как се боядисват брони, може да види утре клипа, в който ще кача как ще боядисваме брони в Майнкрафт. И така. Да, много е.
Много е лесно, даже и труп може да видим. Как да се включа стрелата? Аз мисля, Нали за устойчивост на огън? трябва ти лък. Добре, ще се крафна. Аз пък ще се крафна. Нали съм на креатив, бе? Той това, ако го бяхме правили на survival, не стрелям с така стрела, бе. Защо? Вече стрелям. Трябва да устойчива на огън. Между другото, много добре стрелям. Хедшот направих. Но защо това не действа? О! Видях как спомна един кон, дами и господа. Ай, ще си го енчантна. Коня? Кон да се енчантва. Може по принцип. По принцип няма това да правя. Enchanting. Yeah. Yeah. Какво стана? Нещо. Какво стана? Направи ли го? Не. И хора, мисля това, че да е всичко за този епизод. Лива. Чао!